Масовите медии тиражират различни сцени на насилие постоянно. Рядко обаче се говори за закономерностите, които предхождат конфликтите на различни нива. Възможно ли е да има рамка на конфликта, която да може да се изрази в математически закономерности? И ако да, каква би била тя? Имат ли различните прояви на насилие и агресия повтарящи се елементи и има ли как да ги проследим? Малко хора се замислят за тези въпроси, но потенциалните им отговори са крайно интересни за всички социални учени и хуманитаристи. С оглед на това, сметнах за важно да предоставя накратко някои важни концепции от работата на професор Рандъл Колинс. Той е социолог от Университета в Пенсилвания с важни трудове посветени на ритуалността, харизмата, еволюцията на различните философски школи, както и обекта на това видео – насилието. Може би най-познатата книга на Колинс е именно Насилието – микросоциологическа теория. Тази книга се възползва от нещо недостъпно на много предишни социални учени. Масивът от аудио-видео материал, натрупан благодарение на разпространението и смаляването на технологиите за заснемане и записване. Изследвани са много полицейски доклади за престъпления, заедно с видеоматериал за протичането на същите. Изследвани са много аудио и видеоматериали от различни модерни войни. За Колинс, това, което предхожда всеки конфликт, е емоционалната доминация. Емоционалната доминация е изразена в натрупване на увереност и оптимизъм спрямо противника, който съответно има обратно натрупване на чувство за малоценност, недостатъчност и отчаяние. За да се натрупа тази емоционална енергия, позволяваща този тип доминация, се правят различни ритуали и се ползват определени жестове. Размяната на тези жестове между групите регулира, според данните разгледани от професор Колинс, ескалацията на конфликта. Колкото по-предвидими и еднотипни жестове си разменят две враждуващи групи, толкова по-вероятно е конфликтът да деескалира. Скуката, оправданието на очакванията за това какво ще направи другия, се оказва ключова в поддържането на мира. Неочакваните жестове, изненадите в комуникацията, се тълкуват като провокации. Това Колинс и екипът му наблюдават, например, при конфликти на американски улични криминални групировки в Гитата. Когато и двете групи размахват, например, пистолети и отправят обидни фрази една към друга, в предвидим ритъм, с сходни интервали между тях, вероятността за физическа саморазправа е малка. Когато една група спре да отвръща със съответните жестове, мълчи или отвръща с други неочаквани такива, вероятността за насилие расте. За да има мир, не трябва да има голям дисбаланс в емоционалните нива на групите. Колинс открива, че колкото повече се стремим да бъдем интересни, впечатляващи и изненадващи за противника, толкова по-вероятно е насилието. Скуката означава спокойно съжителство, а изненадата и повишеният интерес се тълкуват като претекст за битка и агресия. В българският всекидневен език това е предусетено по много особен начин. Един от типичните ни родни изрази, предшестващ насилие, е «Ти на интересен ли ми се правиш?». Конфликтите биват разделени на микро, мезо и макро такива, в зависимост от продължителността. Микро са конфликтите, които продължават от няколко часа до няколко дни. Мезо са тези от няколко седмици до няколко месеца. Макро от няколко години до няколко десетилетия. Колкото по-малка е бройката участници, толкова по-бързо може да се стигне до насилие. Но това е насилие, съответно и по-бързо изстива и се стига отново до мир. От изследванията на Колинс изглежда, че насилието при хората е белязано от числото 3. То се оказва повтарящо се в няколко различни времеви диапазона и е важно за съотношенията на силите в един конфликт. Насилието на микронивото, между индивиди и малки групи, протича в рамките на няколко минути. Много често първите 3 минути от конфронтацията са ключови. При тях микроритъма диктува доминацията. Този ритъм може да е едва доловим, като например повишаване на тона, с който се говори с 0,5 МГц и други подобни, които се осъзнават до човек за десетки от секундата.
Този задал първи микроритъма обикновено е печеливш в конфликти от този мащаб. Конфликтите на микрониво, тези лице в лице, се разгръщат през извършване на действия с противоположни цели, които успяват да насочат вниманието към себе си. Двамата или повече противници в един конфликт се гледат докато вършат неща, които знаят, че отсрещният няма да хареса и които ще го изненадат. В конфликтите лице в лице, повтарящите се фукания от двете страни, комбинирани с публика без ентусиазъм за такива демонстрации, водят до бърза скука и заплахата от насилие е прекратена. Обикновено, според Колинс, това се случва в рамките на 60 секунди. Колкото по-голяма и организирана е една група, толкова повече може да издържи под натиска на скуката преди да се разбие или раздели. При протести и по-големи демонстрации, опасната времева зона е от 1 до 3 часа след старта. Насилието е провокирано от знак на слабост от едната страна. Сблъсъкът в такъв случай продължава от няколко минути до няколко часа в зависимост от групата, която се визира. Това е чест сценарий при сблъсък между полицията и протестиращите. Революционните повратни точки, метежите, бунтовете, траят типично около 3 дни. Размириците могат да продължат със седмици, ако се движат тълпите, ако минават от едно място на друго, тъй като това поддържа интерес. При по-големи конфликти, вражески атаки или война, ентусиазираната солидарност на публиката трае от 3 до 6 месеца. Повечето политически зверства се случват в този времеви период. Тогава се обявяват радикални и вредни програми. Това е теорията на Зимел, че външните конфликти носят вътрешно единство, но разгледана от Колинс като времева функция. Когато има възможност за повратна точка в конфликта, няколко дни на интензивна конфронтация довежда до бързия и сравнително безкръвен край на войните. Когато липсват условия за повратна точка, в която едната страна ясно да вземе превес, това води до разтеглянето на конфликта с години и увеличаване на жертвите. Дейвид Гросман е американски автор, бивш военен, който се фокусира върху психологията на конфликта. Колинс се позовава на него в своя труд. Конфликтите, в които страните са в равностойно положение, генерират това, което Гросман нарича СНС. Абревиатура, която авторът използва и която означава страх и напрежение от сблъсъка. Колкото по-високо е то, толкова по-вероятно е конфликтът да не се случи. Нивата на СНС могат да бъдат измерени по сърдечният ритъм. Над 145 удара в минута означават, че координацията на война е нарушена, а над 175 удара означават, че имаме смущения във възприятията на слуха и физическите обстоятелства. За победоносен в конфликтите от автора се смята сърдечен ритъм от 115 до 145 удара. Това заключение е направено на базата на проследяване на сърдечните ритми на различни войници на бойното поле. Когато и двете страни в конфликт, който е вече започнал, имат високи нива на СНС, това води до продължителни схватки, лоша стрелба и приятелски огън. Най-често печелят тези, които могат да държат своите нива на СНС ниски, докато вдигат нивата на СНС за противника. Насилието е най-вероятно, когато малка група надминава противниковата в съотношение 3 към 1 до 6 към 1. При други съотношения на силите, конфликтът не прераства, защото повечето от групата само гледат какво се случва. В публикация на Дейвид Монроу и Клаудия Зайсберг от 2011 година виждаме и подобни данни, свързани с революционните движения. По тяхна преценка има две метрики, свързани с демографията и заетостта, предсказващи, че една държава предстои да влезе в революционен режим. Те са: първо, групата на 15 до 29 годишните, или иначе казано на младежите, да нараства с близо 50% в рамките на 15 години. Второ, съотношението на младежите към групата на създаващите работни места, или между 30 и 44 годишните, да надминава 1 към 3. Работата на социологът Рандъл Колинс е много важна за стремежите ни да изградим един по-мирен свят.
Акцентът върху вниманието и времето е важен, защото разкрива как различните нива на конфликт имат предвидими характеристики и съответно как те могат да бъдат предотвратени.